Ние продължаваме да сме обаче на икономическа вълна. Този път ще ви представим една малко нестандартна мярка срещу финансовите загуби, които претърпяха много хора. За никого по света не е тайна, че диамантите са едно от средствата, които могат да ви спестят пари в условията на криза. Тяхната цена се влияе минимално от финансовия климат и много от богатите хора, закупувайки диаманти, се предпазват от кризата. Тяхната цена се влияе минимално, както вече ви казах. Нетрадиционен метод. При мен вече в студиото е Мартин Кутнер, който е директор на Diamond International Corporation за България. И един от хората, които така е представил диамантите на българския пазар. Представил диаманти на българския. Има ли разлика между диамантите, които са инвестиционни, както така се казват, и останалите диаманти? Určite áno, ten rozdiel tam je. Без съмнение има такава разлика. Vlastne investičné diamanty to je to najlepšie z najlepšieho, čo sa vyťaží. Инвестиционните диаманти, това е най-доброто от най-доброто, което се добива като диаманти. диаманти. A dá sa povedať, že investičné diamanty to je v podstate zhruba 5% z celej ťažby, dá sa povedať, že 5% z celej ťažby, z celého objemu má kvalitu investičných diamantov. И може да се каже, че от целостния добив на диаманти само 5% имат такива параметри и качества, че да могат да бъдат инвестиционни диаманти. Тоест, тяхната цена е значително по-висока от тази, която виждаме за обици, пръстени, бижута. Шперко. Isté je vyššia, závisí to hlavne od parametrov diamantov, ktorých je niekoľko. Без съмнение е по-висока, но се влияе и се определя цената от параметрите, няколко параметри основни. Je možné urobiť aj to, že napríklad si kúpim pekný investičný diamant, ako napríklad tento, ktorý tu vidíme. И може, например, аз да закупа един хубав инвестиционен диамант, като този тук, който се вижда. A keď sa páči manželke, tak ho presne vyberieme z toho obalu a vlastne vložíme ho do šperku. И ако съпругата го хареса, тогава може да го извадиме от това фолио и да го монтираме в някакво бижу. В някакво бижу, както е в пръстена тук до мен. Например. Диамантите като че ли са нещо ново на българския пазар. До сега само като бижута сме ги виждали, но не и като средство за инвестиции. Така ли? Тук сме видели едно вещата ръка, къде не е. Или не съм прав? Máte pravdu. Není to len problém v Bulharsku. Това не е проблем само за България. V podstate dá sa povedať, že v tej východnej Európe, v bývalom nejakom tom východnom bloku, ak to takto môžem povedať. Може да се каже, че това е еднакъв проблем за цяла източна и централна Европа, така да се каже, в предишния източен блок. Kde diamanty boli vždycky symbolom nejakého takého bohatstva, kapitalizmu možno. Където диаманта, нали, се смяташе за някакъв символ и едва ли не капиталистическо богатство. Preto vlastne sú také neznáme práve v týchto našich krajoch, by som to povedal. И за това не са толкова популярни някакси като такова средство в нашите страни. A to je aj úlohou našej spoločnosti, aby sme vlastne popularizovali diamant ako veľmi dobrý investičný nástroj, pretože skutočne diamanty sú takou kotvou v týchto neistých dobách. И това е именно една от задачите на нашата компания. Това е да пропагандираме диаманта, защото първо хората малко знаят за тях и второ, в тези несигурни времена те представят една сигурна икономическа котва. Бях сигурен, че разговорът ни ще пробуди интерес. Имаме зрител, който иска да зададе своя въпрос. Добро утро! Маме. Добро утро! Добро утро! Може ли само по-високо? Не се чувате. Добро утро! Ало? Нещо връзката се разпадна. Опитайте се да се свържете отново. Мотът е шпатни изпълни разумна съпаска. Случва се понякога. Става. Наистина ли диамантите са сигурно средство, когато... Dopravde diamanti su isti. Сигурни ли са парите? Если sú естествени пениза, ktorí sú do Určite áno, pretože odkedy sa sleduje vývoj cien diamantov alebo rast ceny diamantov, robí sa to 100 рокov. Със сигурност е така, защото от 100 години, както се прави статистиката на нарастване на цените на диамантите, dá sa povedať, že ich cena len stúpa. Може да се каже, че цената им само и единствено нараства. Ten nárast ceny ročný nebol nejaký osilnený, jednalo sa o 3 až 7% ročne. Годишното нарастване на цената на диамантите не е бил някакси много рязък и много голям. Касае се за някакво нарастване между 2 до 7% годишно.
Ale vlastne presne rôzne krízy, rôzne nepokoje vo svete vyvolali tú situáciu, že cena diamantov začala prudko ступать asi od roku 2003. Обаче точно различни световни катаклизми, различни кризи създадоха условия за рязко покачване на цената на диамантите. Такова вече се забелязва от 2003 година. Vlastne na týchto grafoch môžeme vidieť немачка камера Например, на тези графики може да се види камерата, ако може да го вземе, že vlastne od roku 2003 prudko stúpa cena че diamantov. от 2003 година рязко нараства цената на диамантите. Dokonca v roku 2008 došlo k nejakým až extrémom, by som povedal. И дори в 2008 година настъпи екстремно нарастване, необичайно нарастване на цената на диамантите. Може би заради по-голямо търсене вследствие на кризата. Точно така, заради по-голямо търсене заради Kde vidíme, кризата. že napríklad diamanty trojkarátové stúpli až 50% napríklad. Където се вижда, че диаманти от 3 карата, да речем цената им за една година нарасне с 50%, 5 каратов diamanty 70%. 5 каратовите диаманти с 70% Ale malé нараства diamanty, цената. napríklad 1 karát, dokázali urobiť okolo 10%. И малките диаманти, даже тези, които са около 1 карат, цената им нарасва с около 10%. A je to presne spôsobené tým, čo ste naznačil. V podstate ťažba diamantov klesá neustále. И това се дължи точно на вашето заключение, защото добив на диаманти непрекъснато намалява. Ale aj kríza spôsobila to, že ten dopyt po diamantoch stále stúpa. А кризата причини това, че търсенето на диаманти непрекъснато нараства. A napríklad aj teraz, keď možno poklesol dopyt po diamantoch v Amerike, И в този момент, например, когато се намалее търсенето на диаманти в Съединените щати, stala sa jedna vec, obrovský stúpol dopyt zase v Číne a v Indii. се случи друго. Много рязко нарасна търсенето на диаманти в Китай и в Индия. Čiže zase aj tento rok môžeme zaznamenať od začiatku roku do dnes zhruba priemerný nárast diamantov 9% zaznamenali diamanty nárast. Така че от началото на тази година до сега това създаде условия за нарастване на цената на диамантите с около 9% само за този период. Само за този период. Могат ли да са сигурни хората, които закупят диаманти, т.е. инвестират по този начин, че когато им потребват парите, те ще могат лесно да ги продадат? To je veľmi dôležité, aby Не са ли замразените по този начин тези Не средства? са замразени. určite nie diamant sa dá vymeniť za peniaze, za službu alebo za tovar, kdekoľvek sa nachádzate na svete. В никакъв случай диамантът винаги може да бъде разменен, както за пари, така за услуги, така за стока навсякъде по света. Ovšem samozrejme nedoporučujeme kupovať diamanty na nejakých dovolenkách, v nejakých exotických krajinách, určite nie. Обаче ние не препоръчваме да се купуват диаманти по време на отпуска в някои екзотични страни и така нататък. Vždycky je dobré Каква е опасността? А яке е небезпечие в това? Hlavné nebezpečie je v tom, že je možné, že si kúpite niečo, čo není diamant, alebo si kúpite niečo, čo nemá parametre a preplatíte. Големата опасност е това, че може да купите нещо, което не е диамант, или пък да купите диамант, който е с лоши параметри. И да заплатите повече за него. Preto je veľmi dôležité kupovať od nejakej renovovanej spoločnosti, najlepšie čo na burzi, ako je naša spoločnosť. Затова е най-добре и най-разумно да се купуват диаманти от реномирана компания или от компания като нашата, която е член на диамантена борса. Kde vlastne zaručíme aj spätný odkup pre našich klientov investičných diamantov. V prípade, že potrebujú peniaze, dokážeme vlastne odkúpiť diamanty naspäť. Нашата фирма осигурява още едно нещо. Ние правим обратно изкупуване на диамантите, които са закупени при нас. Тоест това отговаря на въпроса ми, когато някой реши да продаде, той лесно може да го направи и бързо. Еднодушието може да рихле. Áno. Точно така. А от колко време сте